Поставяме начало на политическите разговори в тази неделя, защото седмицата ни предложи неочакван развой на едни преговори, които чакахме да видим дали ще доведат до съставяне на ново правителство в рамките на това Народно събрание. Е, това изглежда все по-малко вероятно. Какъв е изхода от тази ситуация? Започваме да говорим сега с Константин Бачийски, народен представител от Продължаваме промяната и бивш общински съветник тук в Бургас, така че ще си говорим и за морските казуси, с които всички ние следим развитието им през последните години. Росенец основно, какво се случва там? Ще говорим с вас. Здравейте! Здравейте от мен! Гледахте ли записа от обсъждането на Демократична България, които се бяха събрали в Народното събрание? Да, гледа го с интерес. Няколко пъти даже го прегледах. Какво е толкова скандалното в този запис? Аз мога да ви така, моето лично мнение, че на този запис се внесе някакво лично, което до сега не е казвало в някакво студио. Тоест информацията, която Христо Иванов споделя с своите съпартийци, са точно тези неща, които са отговорили в пространство от много време. Господин Бачийски, имаме нужда от малко време, за да оправим звука на вашия микрофон, така че се прекъсваме за много кратко и разговорът ни продължава. Тина, разговор с Константин Бачийски от Продължаваме промяната. Добро утро отново. Да се върнем там, където не успяхме съвсем да останем, за да ни разкажете какво видяхте вие в тази зала Запад, в която се събраха вашите колеги от Демократична България и после всички чухме, а после и с картина проследихме разговора им. Да. Аз да ви кажа честно, в този запис не видях и не чух нищо, което да не се е казвало до сега по студията на българските телевизии и изобщо в българските медии. Христо Иванов така съвсем спокойно обясняваше каква е политическата картина в преговорите, които са се водили, обясняваше и тъна какво искат другите, какво искат и така нататък. Значи всички тези неща, всяко едно от тези неща до сега е казвано в поне една телевизия, а някои неща и в повече даже. Така че аз не виждам нищо скандално, даже всеки един момент с нетърпение чаках да видя къде е точно това скандално нещо, което Слави Трифонов обясняваше в неговото видео. И аз лично за мен не открих такъв скандален момент, въпреки че с нетърпение го изгледах няколко пъти съответния запис. Затова смятам, че по-скоро Итана и специално Слави Трифонов се търсиха повод, с който да направят това, което направиха и през предходните няколко парламента. Т.е. може би това е третия парламент, в който има шанс да пропадне заради волята и желанията на господин Трифонов. И може би ще четвъртия успешен кабинет. Аз не знам Итана на следващия избор какво биха очаквали от българските избиратели при положение, че няколко пъти има фалстарт с тяхно участие. Добре, само че все пак аз прочетох и гледах част от критиката и на опозицията. В този разговор ние чуваме разговор за позиции, кой какъв пост ще заеме, как това ще бъде възприето от едните, от другите. Не е разговор свързан с политики, не е разговор свързан с решаване на кризи. Вчера Борисов мисляше с тези аргументи. Вие може би сте пропуснали, че трети партии, които станаха в коалицията, бяха направили още по времето на опита за съставане на първия кабинет. Тоест казвате, това е решено вече. Да, как там беше направена една програма, където трети формации си бяха обединили и това в последствие беше обсъдено и със Итана. Тоест, реално фаза, в която се провеждаха преговори на ниво политики, вече беше преминало. Сега очудвам се, че в разговорите с колегите от Итана на първо място са излезли вече позициите. Може би това е нещо, което тя ги интересува основно. Аз не мога да коментирам, тъй като не съм присъствал на тези разговори. Но рамката за политиките, тя вече беше формирана 3 седмици по-рано. Обсъдено решено и затова... Да, има официален документ, разпространени са абсолютно всички медии. Да, ние всички сме запознати с този документ. Господин Бачийски, кажете ми, как протичат обсъжданията преди да вземете едно решение в рамките на Продължаваме промяната? Обикновено с много дебати. Аз така мога да заявя на вашите зрители, че най-вероятно това сигурно е партията с най-демократично взимане на решение.
Министър-председателя и финансовия министър Асен Василев на тези събирания, които правим в нашата група, много често имат едно мнение, групата има друго мнение. Мога да ви кажа, че дебатираме с часове по някои от нещата и обикновено излизаме с позиция, която смятаме, че е максимално балансирана и с максимална подкрепа в групата. Обсъдихте ли какво правите от тук нататък при новата ситуация, в която чухме Слави Трифонов с какво намерение? Не желая да участват повече в тези преговори. След това не сме се събирали, ще събираме началото на следващата седмица, но така или иначе, това, което може да направим, е да отидем на избори. Аз смятам, че продължаваме. Промяната е готова за избори. Много по-готова от колкото година преди това, когато бяхме само шепа хора, а сега сме хиляди, които в цялата страна. Нали? Мога да ви кажа, че почти година преди днешната дата, наистина бяхме шепа хора в един офис, който бяхме решили как да... че имаме желание. Едни ентусиасти, които искаха да направят тази промяна. А т.е. вие сега вече не говорите от името на партията, която представлявахте в рамките на коалицията. Вече сте част от новата политическа партия. Продължаваме промяната, така ли? Аз не съм част от самата партийна регистрация, но промяната това е идея. Това е кауза. Нали, няма значение каква е политическата основа, с която може тази кауза и тази идея да бъде реализирана. Сега да отидем към нещо, което вие го представяте като ваша кауза, само че съда каза, че са действия, които държавата е извършила, не спазвайки закона. Какво очакваме да се случи на капитан Андреево, след като съдът ви каза, че не действате в синхрон с законите? Да. Първо, без да коментирам съдебното решение по същество, искам да коментирам няколко факта много интересни, които са довели до това решение. Много интересно, че по жалбите на Евролаб, те са вкарани 3 жалби в 3 различни седмици. Много интересно, че те са образувани от един и същ човек, са образувани и трите производства. Те са реално решенията са с 3 последователни номера 28, 29 и 30. Образувани от един човек, един съдия ли? Да, Георги Чулаков. Той ги е разпределил. Тоест, той ги е разпределил и участва в трети състава. Значи, вие си представете сега какъв е шанса 3 отделни жалби, които са пратени в отделни седмици, в различни седмици, и които би трябвало вероятно да бъдат разпределени веднага в различни съдии, какъв е шанса един и същ човек да ги разпредели последствие и той да ги разпредели само на себе си. Така, значи, това може би шанса е като да участвате в тотото и спечелите голяма сума. Така, затова аз не коментирам решението по същество. Добре, какъв е вашия анализ обаче на този тото шанс? Да, само искам да кажа, че съдия Георги Чулаков е еквивалента на Делян Пеевски в обществения живот, е еквивалента в съдебната система. Толкова за самите съдебни решения. Правата, които Евролаб черпят... Защо той да е еквивалента на Делян Пеевски в съдебната система? Може да са така в медийните... Има достатъчно медийни публикации. Обобщете накратко за нашите зрители. Да кажем, че влиянието и ролята е същата като на Делян Пеевски в политическия живот на България, само че неговото влияние е такова в съдебната система. За мен е много учудващо всички тези съвпадения. Още повече, че тази фирма Евролаб черпи права от договор, който вероятно е недействителен, според мен, според моята лична преценка. Разбира се, съда ще го каже това нещо те първа, защото той е подписан след подписане от стария директор след назначаването на професор Дъсков за директор на Българската агенция за безопасност на храните. Професор Дъсков, който отказа подкупът, за да остане така или иначе, е назначен 23 декември, а договора Евролаб е от 31 декември, подписан от лице, от стария... Ние припомняте често тази фактология и вашите, точно и вашите така. Колеги. Значи, т.е. тези хора черпят права от договор, който не е сключен по надлежния ред. И е много интересно как съда им дава права да извършват определени дейности на границата. Значи само от тази товаро-стоварна дейност, вероятно, генерира и около 40 милиона лева на годишна база. Разбира се, има много други детайли, неща, които Българската агенция за безопасност на храните ще свърши. И аз смятам, че докато това управление е на власт или докато има хора, които искат да се борят с безобразията и с мафията,
българската държава ще бъде на граница, защото това е изключително важно. Не говоря само от финансова гледна точка, измерението за тези десетки милиони. Говоря за здравето на българския гражданин, тъй като след идването на държавата на границата се оказа, че многократно са се увеличили продуктите, които отиват за унищожаване поради наличието на пестициди. Тоест, това пряко оказва влияние върху здравето на българина. Господин Бачийски, благодаря ви за разговора. Времето ни мина преди да стигнем до Росенец, но съм сигурен, че ще има поводи да се връщаме там с вас. Сега